колкото и противоречиво да звучи. Понякога най-големите ни благословения могат да се превърнат в най-големите ни слабости. Нашите най-големи благословения могат да се превърнат в най-големият ни враг. Враг, който заплашва връзката ви с Бог. Защото това благословение се превръща в идол. Помислете за това. Кое е това, за което сте се молили най-много? Чудото, за което сте чакали, постили и молили Бог? И когато това ви се даде, представете си радостта в сърцето и душата ви. Представете си колко силна ще бъде тогава вярата ви. Представете си как бихте се чувствали. Но какво ще стане, ако Бог го отнеме от вас? Ако ви помоли да се откажете от това нещо, бихте ли се отказали или ще продължите да го искате? Бихте ли предпочели благословението, за което сте се молили, отколкото този, който дава благословенията? Много от нас биха казали да, ще предпочитат този, който дава благословенията. Но ако Бог ни изпита, сигурен съм, че много от нас биха се борили да задържат благословението, което имат, и да се откажат от този, който дава благословението. Има един човек в Библията, който се моли за благословение. Той помоли Бог за голямо чудо и Бог отговори на молитвата му. Битие, 15 глава, 3 и 4 стих. Авраам каза още: ето, ти не ми даде дете, и ето, един роден в домът ми ще ми стане наследник. Но Господнето слово дойде и му каза: този човек няма да ти стане наследник, но онзи, който ще произлезе от тебе, ще ти бъде наследник. Бог даде на Авраам син. Но ако продължите да четете Битие, ще откриете, че идва ден, когато Бог изпитва Авраам. Бог искаше да види дали чудото в животът на Авраам е станало по-важно за Авраам от дарителят на чудото. В Битие 22 глава, 1-2 стих четем: след тези събития Бог изпита Авраам, като му каза: Аврааме, а той отговори: ето ме. И Бог каза: вземи сега единственият си син, когато обичаш, сина си Исаак, и иди в местността Мория и го принеси там в всеизгаряне на един от хълмовете, за които ще ти кажа. И нека да видим какво се случва в Битие 22 глава от 9 до 18 стих. А като стигнаха на мястото, за което Бог му беше казал, Авраам издигна там жертвеник, нареди дървата и като върза сина си Исаак, сложи го на жертвеника върху дървата. И Авраам простря ръката си и взе ножа да заколи сина си. Тогава ангел Господен му викна от небето и каза: Аврааме, Аврааме! А той отговори: ето ме. Ангелът каза: да не вдигнеш ръката си върху момчето, нито да му направиш нещо, защото сега зная, че ти се боиш от Бога, понеже не пожали за мен и сина си, единственият си син. Тогава Авраам повдигна очи и видя, че зад него има овен, вплетен с рогата си в един храст. И Авраам отиде, взе овена и го принесе за всеизгаряне вместо сина си. И Авраам нарече това място Йехова Ире. И така се казва и до днес: на хълма Господ ще промисли. Тогава втори път ангел Господен викна на Авраам от небето и каза: в себе си се заклевам, казва Господ, че понеже си направил това нещо и не пожали сина си, единственият си син, ще те благословя премного и ще умножа и преумножа потомството ти, като небесните звезди и като пясъка на морския бряг. И потомството ти ще завладее портата на неприятелите си. В твоето потомство ще се благословят всички народи на земята,
защото си послушал гласа ми. Светии, вие готови ли сте да се откажете от всичко за Господа? Дали това благословение, което имате, се е превърнало в идол? Дали това чудо, което сте искали, е станало ваш Бог? Насърчавам те да поставиш Бог на първо място, над всичко. И преди да продължим напред с молитва, искам да ви помоля да харесате това видео. По този начин помагате на каналът ни да се развива. Също така, ако желаете да получавате всеки път известие, когато качваме ново видео, абонирайте се, натиснете и камбанката и оттам изберете всички известия. Така ще сте сигурни, че няма да пропуснете нито едно видео. А сега, нека да продължим напред с молитва. Господи Исусе, в Лука 9 глава, 62 стих, Твоето Слово казва. А Исус му каза, никой, който е сложил ръката си на ралото и гледа назад, не е годен за Божието царство. Татко, помогни ми, никога да не гледам назад. Дай ми благодата, силата, решимостта да гледам непрекъснато напред и да се фокусирам единствено върху Теб. Господи Исусе, предавам Ти се напълно. Предавам Ти живота ми, предавам тялото ми, ръцете ми, умът ми, цялото ми същество принадлежи на Теб. Моля се, Господи, да скъсаш връзките между мен и този свят. Да прекъснеш връзките между мен и всичко в миналото ми, което може да ме кара да поглеждам назад. Святи Душе, помогни ми да стигна до етапа, в който да предам всичко на Исус Христос и да не задържам нищо. Ако трябва да бъда изпитан, нека да премина изпитанието успешно. Избирам този, който дава благословението пред благословението. Господи, помогни ми да разбера, че Ти си много по-важен и си много по-ценен за мен от всеки един подарък, чудо или пробив. Да имам Теб в живота ми, Господи, е много по-важно, отколкото всичко друго. И затова аз заявявам, че съм готов да се откажа от всичко останало, ако това означава, че ще имам Теб, Царю Исусе. Дай ми сърце, което е доволно, Господи. Дай ми сърце, което би предпочело да събира богатствата си на небето. Твоето слово в Псалми 37 от 1 до 6 стих казва: Не се раздразвай поради злотворците, нито завиждай на онези, които вършат беззаконие, защото като трева скоро ще се окусят и като зелена трева ще повехнат. Уповавай на Господа и върши добро. Така ще населиш земята и ще се храниш с увереност. Весели се също така в Господа и Той ще ти даде измореното от сърцето ти. Предай на Господа пътя си и уповавай на Него и Той ще извърши очакването ти и ще направи да се яви правдата ти като светлината и съдът ти като пладне. Господи, благодаря Ти, защото Ти си Бог, който никога няма да ни остави празни. Ако ни помолиш да изоставим нещо, то е защото Ти ще ни дадеш нещо по-добро. Вярвам, Господи Исусе, че ако Ти затвориш една врата, то е защото Ти имаш друга врата, която предлага по-големи неща. Ако ни помолиш да се отдалечим от нещо, то е защото искаш да вървим към нещо по-добро. Помогни ми да имам вяра, истинска вяра, вяра, която действа, вяра, която работи. Боже, Твоето Слово казва в Марк 10 глава от 29 до 31 стих. Исус каза: Истина ви казвам, няма човек, който да е оставил къща или братя, или сестри, или майка, или баща, или деца, или ниви
заради мен и заради благовестието. И да не получи сега, в настоящото време, стократно повече къщи и братя и сестри и майки и деца и ниви, заедно с гонения, а в идещият свят вечен живот. Обаче мнозина първи ще бъдат последни, а последните първи. Господи, аз съм готов да се откажа от всичко в името на Евангелието. Готов съм да предам всичко на Теб, защото знам, че по този начин ще наследя вечен живот. И това прави всичко много по-ценно, да знам, че мога да прекарам вечността с Теб. И затова сега се моля и искам помощ от Святия Дух. Не ми позволявай да обичам чудото повече от този, който дава чудото. Не позволявай да превърна благословенията си, притежанията си в идол. Но се моля фокусът ми винаги да бъде Исус Христос. Благославям Твоето свято име. Благодаря Ти, че чу молитвата ми. Тя беше в името на Исус. Амин.